Пак аз късам. Фак. Аре бе! Факинг. Къде съм аз бе? Факинг, тая много яка писта. Но на мен ще ми е малко трудно, защото аз съм малко така нуб съм аз. То така с нож ще ми играеш бе. Чакай зад мен да няма някой да ми скачат. Ох, и между другото, аз си направих канала. Ето го там този. Мъртъв. Това е добре. Така. О, фак. Макинг. Факинг. Фак. Трудно, но се играе. Фак, това някъде на наш. Добре. Окей. Имаме много малко време, защото аз не снимам само това е първия клип и ще го снимам само 8 минути. О, не! Бихаме. Така. Чайте, да ви вземам много киловете. Но, прокилер. Аз съм. Фак. Тук защо си се писал Travel Hex? Аз съм Travel Hex. Стига не остава страна. Фак, винаги я гадаме стане спалба. Но ето едно хубаво. Така, отиваме да убиваме. 126. Фак, стига чакаме спална. Фак. Не, точно умра. Хедшот. Изнасяй. Сега тук може малко да ви пречи, но не мога да го разкарам, човек. Разкарах го. Супер. Сега. Сори, хора. Гледам си просто в камерата, искам малко така да го правя. Пак му убих. Добре, така е по-добре. Сега ще гледам в камерата и ще игра. Фак! Стига Дори не ме остава да поигра малко. Малко му. То не умря от един кошук. Пак убих си моя. Добре, окей, играй се. Така, чакаме 0. Окей, още малко ще поиграем и спираме. Пак, защо безсмъртни го стрелям? Ама че са добрите скорби. Добре, окей, да погледна там нещо, добре. Пак не можа да го целя. Нищо. Ето го. Добре, те сгубих. Доста късно, все пак това е. Мод! Не го видях този пич. Окей, пак искаме 0. Все пак. Винаги трябва да искаме 0. Така, завладяй, стреляй. Окей, двий се. То не умра ли бе? Окей, ето го спалм. Каква яка хетка. Чакай, аз съм единица явно. Окей. Пак бъгна и пак. Фак бе, откъде ме стрелят? Да се постара. Стига къде? Тука тя се отива, други убият, тука става това мой. Сори, че обърках просто напечена работа. Ке взели някой на място. Ето, фак. Това сме играе Сенка. Аз пак сега беше ти играе. Аз не те ли убих тебе, бе? Прокилер убиване. Слаб. Те не те ли очистих? Откъде? Аз тук съм се писал Gamerplex, бе. Съм Travel Hex. Нищо, сега си го променя. Фак, аре бе. Travel Hex. Това е бе старото име, Gamerplex. Окей, всичко е под контрол. Така влиза. Тук става нещо жестоко. Айде. Това е една железа, ако искате да убиете човека. Той е безпомощен, но аз много обичам. Питах Shadow Boy, но той не се... Фак! Какво беше? Факинг. Леле, по-стара занимавам да качвам клипа. Не, то съм 16 ли че ме разцъква, бе? Нищо, дали ще ми гранати и много... Ти какво си, бе? Факинг, така, фак.
О, леле. Много шо. Фак. Не умря. Не. Много лошо хетва тия, добри са. Малко спираме клипа. Фак! Убихме пак. Добре са. Геймър Блекс не се справя много добре. Аз съм Трава. Аз съм Трава Хекс. Окей, стига съм го повторял, сега се различиме в играта. Как го изнесох. Аз нямам право. Бог, ти си от мене. Бог, аз нямам, аз съм Трава Хекс. Пак. То добър, бе. Умирай! Чай, поне си. Чай да си променя името, защото така ми хареса. Все пак аз съм Трава Хекс. Сега запиша как Трава Хекс. Ето, X. Сори, че отнема малко време да. Чакайте, какво направих. Окей. Почваме рисунки. Така. Окей, нищо. Вече сме писали в тест. Трава Хекс отново била. Окей. Къде стига, бе? Ето го. Ти не умираш ли? Той играе. Сега е 5 човек. Трябва малко да се пазим от него. Добре, че ми е там играч. Какво? Мамка. Пак стреля, бе! Мишката ми се бъгна, човек. Мишката пак ми се бъгна. Не! Пак, бе! Ще спомня само пред такива кучки. Окей, кучки. Факинг. Тук става нещо жестоко. Окей, някой се смеля да убие нещо. То граната. Ролплей, добре убия. Ролплей. Фак, откъде? Какво що? Не знам и аз. Добре, ето ги, стреляй. Много сне, бе, пичове. Така пускаме. Сега трябва вече да променя. Тия снимките. Окей, бай.